Пиесата на Карло Голдони, слуга на двама господари, представя музикално-драматичния театър във вторник, 12 септември от 19 часа. Темата на спектакъла е двойственият живот, който води до пълно объркване на истинските стойности и изгубване на идентичността. Но от това не произлизат някакви драми или трагедии, а ярки комични ситуации и препятствия, които героите преодоляват. Историята е пренесена в 60-те години на 20 век, отново в Италия, в Неапол и Сицилия. Режисьор на спектакъла е Димитър Шарков, сценографията и костюмите на Антуанета Костова, хореографията Катя Богданова. Това е петото премиерно заглавие на Великотърновския театър за този сезон. Само ще открехна малко вратичката. Предстои един съвместен проект на музикално-драматичен театър Константин Кисимов с надпис Кръсто Сарафов. И ще спра до тук, както и един концерт на оркестър и солистите на Великотърновския театър, посветен на балканската музика. Премиерата на Слуга на двама господари е утре, вторник, 12 септември в голяма зала на Музикално-драматичен театър Константин Кисимов. Още няколко думи. Отново след почти 10 годишно прекъсване имаме шанса и удоволствието да работим с режисьора Димитър Шарков. Винаги е било удоволствие за 9, добре, ако трябва да бъда точен. Винаги е било удоволствие да работим с Митко Шарков. В нашия театър той направи едни от най-гледаемите и емблематични спектакли. Ще ви припомня Свекърва, Декамерон и много други. Главното, което ме привлече в тази постановка, е да представя целия, колкото може. Така, много е трудно да се намери пиеса, в която се представя целия колектив актьорски. Тук почти всички са с равностойни роли, блестящи. Заповядайте, ще ги видите. Играят в един особен жанр на импровизационния театър, на буфонадата, на клоунадата, ако щете. Има много песни, много танци. Участва също и балета на музикалния театър. Това е сценографията, дело на Тони Антония Костова. Искаме да направим зрелищен спектакъл, умен спектакъл. Темата на спектакъла е за губене на идентичността на личността и когато той загуби, губи и себе си. Казвам се Антуанета Костова, сценографията и костюмите са мое дело. Благодаря на господин Шарков за поканата. С него сме работили в телевизията, но за първи път в театъра работиме заедно. Образите съм ги изградила като ярки шаржирани контрасти. Още на контрасти е изградена цялостно и сценографията и костюмите. Харесва ми това, че се занимавам и с костюми и сценография, защото мога да направя цялостен облик. Благодаря много на колегите от театъра, накарахте ме да се чувствам като част от вашето семейство и вярвам, че когато нещата се правят с сърце, те стигат и до хората. Ние художниците не сме много многословни, оставаме цветовете да говорят вместо нас. В ролите влизат Боян Фърцов, Детелин Кандев, Иван Митев, Кирил Милушев, Лиляна Иванова, Милен Иванов, Никол Бойчева, Полина Петкова, Стефка Златкова. Това представление ще бъде поредната сензация на нашия театър, защото освен това, че ние говорим, присъстваме и действаме на сцената, пеем, танцуваме и така нататък, но и решението на спектакъла е различно от това, което по принцип театрите правят. Това е ясно, защото само нашия театър може да си позволи такова нещо, защото тук са всички. И музиканти, и танцори, и певци. Тук трябва да се спомене участието на Полина Петкова, която е от солистичната група на театъра, Детелин Кандев, който е от всички останали. Нали.
Тоест представлението е наистина шоу представление за душата, за сърцето, за мислите, за усещанията. И хората, които влязат в салона, ще си тръгнат малко по-различни. В смисъл, малко по-весели в това наше тъжно, отчаяващо време. Работихме прекрасно. Познаваме се много години с този режисьор. За първи път се запознахме с Тони като художник. Всичко е чудесно. Много, много рядко се случва, когато дойде екип отвън да поставя постановката, всичко да е, както се казва, помети масло. Със сигурност беше един много динамичен, интензивен работен процес. Много забавен, много приятен и много се надявам това, което сме направили и ще покажем, да е нещо, което ще достигне до публиката. Да.